Здравейте, четящи приятели! В днешното видео ще поговоря за книгата на Христо Панчев "9 кръга на любовта". Много благодаря първо за изпратената копия, както и за прекрасното послание вътре. Ако трябва да опиша книгата, бих казала, че тя представя любовта във всички нейни форми и проявления. Същевременно с това е и разгърната стихосбирка, т.е. след всяка история ще намерите по едно стихотворение, както и по един QR код към него, който ви препраща към YouTube, за да може да чуете една страхотна музика, която се вписва много добре с самото стихотворение. Сега, за какво се разказва тук в книгата? Това, което мога да кажа, без да издавам прекалено много, е, че един ден малкият Давид открива една прашна и остаряла книга, в която са разказани много истории, свързани с неговия дядо. И така двамата, дядо и внуче, поемат по един път на спомени, в който дядото разказва за своите младини, за своите приятели, какво се е случило с тях. И в основата на всяка история е любовта. Тук научаваме, бих казала, за самата представа на автора за това какво е любов, каква е разликата между влюбване и любовта, както и кои са мечтателите. Общо взето научаваме много интересна информация, която е доста задълбочено представена. Освен чудото наречено любов, автора ни представя и обратната страна, свързана с болката, с предателството. И смятам, че това са едни, бих казала, житейски истории, много истински, и аз лично успях да се свържа с много от тях. Да, беше ми интересно това връщане към отминали моменти. Проследяваме горе-долу едни и същи герои, но през различни етапи от техния живот. И естествено, финалът също крие своите изненади. Няма да издавам какви точно, но определено мога да кажа, че книгата ми хареса. Радвам се, че я прочетох и още веднъж благодаря на автора. И това е, което мога да кажа за нея. Ще се видим в следващото видео. Чао!